Здравейте хора, аз съм Апple 98 и днес ще играем CS 1.6. Извинете, нямам CSGO, след 2 седмици ще правя и клипчета на CSGO, но още не ми я купиха, за рождения ми ден ще го купят. И да, нямам търпение да ми го купят. Сега ще играем един респаун сервер. Вика, че е много готин, един фър ще влезе, с него ще цикаме. Казва са, он е и там, и он е и там не е от мен. Тама по-добре да не е от мен, защото ще го чупя. Тама. Къде си бро? Къде си викам? Като тук има дабъл скок. Да. Брат, то отде му удря, бе! Оня човек, не знам отде му удря, ама... Гай го. Човек не мога убия никой. То не мре, бе! Умря! Убих един! Убих един! Той идва! Той идва! Аре, бе! Убий го, бе! Убей! Хет! Не е хет. Ти на кой даваш хетове, а? Че ми пръсна това! Майко! Еси как става, бум! Ко става тука? Майко! Бро, какви са тия атаки, бе? Ко става, бе? Отде на нападати ви, бе? Ака? Бро, аз не те виждам, бе. Опа, сори, пичове, за това. Кой му бе? Пуши само големи. Кой ми хвърля бомби, бе? Не. Не! Ще го умра. Добро. Човек тук един дойде сега. Че няма човек. Свикнал съм на иплея. Alien възприятор. Сега тук направо... Тук скрива. Тук. Гьоки! Ще бия, бой! Как ще убиваш батко си, бе? Герго ме уби! Майко! Герго! Що ме убиваш? Що правиш ти, бате? Да свърши, е по-добре. Ще направим едно GG! Едно GG, ще кажем. GG. Сега. GG. Познаеш ли GG? GG. Галил. Кой беше това? Това е моето оръжие. Това е хубаво. Това е... Ето пак дъст, бе, брат. Да беше някой нов мап. Какво е това? Човек, вашите хакери.
Хорозов. Много. Ти не можеш! Ти не можеш! Кой му? Он е и там, що му убиваш? Що правите? Разсърдите се. Хвърлям бомба! Има ли някой? Бум. О! Върнах ти го. То много бързо действа, бе. Чакай сега, той ще дойде от там. Ще пръсна с бомбата. Де са... Де са изкрил? Що са криете там, бе? Как гледай гоня? Де са гледай го? Тук никой не идва си. Майко, няма пръсна с магнум. Леко кой хвърля, бе? Гледай го, де са кри? Майко, как го хвърля? Никой не го вижда това, бе! Майко, накрая аз го видях и го сцепих. Кой е това? Снайпер? Кой е това? Към мога си купя снайпер! Ама нямам пари. Какво става тук? Нашите са обградили това, бе, бро. Е! Казах, уби го! И не го убих. Сега. Батко, хвърлям граната. Тя ще бумни. Майко, гледай къде кампи то. На мен чакалъци не ми минават. Какво става тук, е? Уния убиват батко си. Как може такова нещо? Давай. Какви си бомби, бе? Деба, майка ти, деба. Сори на всички, но... Бро! Ядосвам се, край. Пускам силата на Apple. Пускам силата на Apple, край. Край. Не, какъв то е? Как с бомба ще му убиваш, бе? Нямаш... Там май има нещо. Какво става тук? Не! Брат, какво правиш, бе? 19-9 ли вариш, бе, на цънви? Гледай го! Гледай го, майко, както ми чакалиш. Пускам силата на Apple. Край, това е силата на Apple. Човек, какво прави тия, бе? Ще взема май друго оръжие. Майка ти.
Да го атакувам аз това малкия. Не ме карай тук да полудявам. Ох! Става тук е. Аре, килни го, бе! Умрял! Пу! Като се излагам като циганин. Циганин не се обиждайте, ако някой ма гледа. Човек, аз съм излагация. Не заслужавам да се казвам Апол. Това пак чакали, само чакали шей. А как аз мога купя такова? Кой е това, бе? Купих си тук някакъв снайпер. Гигъл. Я? Гали. Абе, откраднаха ми кила. Ко остатка е? Влизат ми по 100 души. Те ще ви хвърля с една бомбичка. Остава там, бе! Какво направихте вие, бе? Това е тази атака, аз се оплаших чак. Аз ще се крия вече и тук. Само като ми дойде, че ла цепя. Намерих много готино място за чакане, но... Оу! О, не е и там. Защо се казва, че не е и там? Абе, брат, защо нещо не мога да играя, бе? Направо човек и чма няма, аз съм забравил как да играя тук. Ти бъй и плея, само и плея играй заради това, нали? Майка ти шиба! Ей, човек, обиждам тук като някакъв. Как ти знам къде да стрелям? Викат ми, влизат тук по 100 души. Аз съм виновен, че ми влизат по 100 души да чукам. Той тук някъде почна да ми кампи. Гледай го, гледай го, гледай го! Гледай го, е. Абе. Ти убиваш там като такова, човек. Много играеш за цени. Аз съм забравил как да играя тук, както е пълно. Че малко ме бъгва чак. Лаги ми. Гледай ги, човек. Къв Франк, бе, къв Франк. Аз съм... Ти кой ранг си? Аз съм 960. Право, ти играеш да цени. Аз, брат, един кил не мога да направя. Представяш си? Сега гледате как Апо се излага.
е това? Ай, пукни, бе. Умръзнам да се ресвам, аз ако не се ресвам, направо се излога на публиката. Тя па публика, каква публика аз пътувам? Глей го, е! Ух, шева. Брат, почвам с помпата. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Плюс. Па не става да еба. С помпата, да знаеш. Влизам с помпа. Какво става? Къпа с помпата. Какво става, къй? Това е сева. Кое е това? Това е сева. Какво е това? Взех оръдието, бягай. Ах, майка ми. Ах, майка ми. Мак 10, какво беше, бе, бро? Ще из това оръжие ще ги чупя. Майко. Деба, майка ви, деба. Гледай. Къде те чакали, бе? Уф, бе. Какво оръжие ще вземам? TM, Нави, UMP, какво беше това? Моето оръжие. Оцелих моето оръжие, бро. Оцелих моето оръжие. Сега ще се чупят хора. Абе, добре, що влизате по 100 души, бе? Деба, но обвете. Всички влизат, човек. Да не почва. Отде му от това, бе? Гледай го, човек. Абе, отде сте вие, бе, бре? То, брат, има от вас един хакер, няма умиране. Аз няма как да има повече кръв. Аз не мога да намеря моето оръжие. Ти остави друго там, не мога да намеря нещо моето оръжие. Глей помпата, деба, помпата, деба! Ти му уби! Ти остави, че ма... Видя, ма... Абе... Те ми станат тъпо на мен, човек. Много хора... Те... Айде да влезем на оня, CS Пловдив. Аз там влизам. Защото има вече малко хора, само 4 сме. Как 4 деба? 4 пиш човек, пак сме 100 души. Ама по-малко сме. Ето и даже май не е респаун сервер, ама айде. Да, бе. Гетка, ще играе... На CS Пловдив, не го ли знаеш?
Пищак им влиза. И оня макюна с това. Брат, ай и плай. На респаун сервера. На седмия не ти ли влиза? Ти си не без нищо. Сега, нали, когато баннат един и теб та баннат, нали, тебе и това, пак не знам, много тъпоте между другото. Има един театър, ако искаш да ти го дам. Има много деятър, аз пробвам. Мога да намеря. Всички Аз имам тук един чвендета.com, чвендета.com, каквото и да е там, не го знам. Пращам го, влез там. Готине. Аз съм играл, има разни ножове. Ай, прати, аз съм, ей тук е само една игра ще направя. Хора, много съм добър тук. Базикам се. Не, по-точно не се базикам. Пак съм добър, но да не се фукам. Да не помислите, че се фукам. Вземам този нож винаги. Какво е това, фък? Какво е това? Как ще мина от тука? Тука ми трябва само кнайф. Гравити. Гравити кнайф ми трябва, няма как. Пичо, не знам, що ми бъгва тежест толкова, но не знам, май ще хвъркни компютъра през прозореца. Къде ма хвърли, бро? Ай, дай ми на бъхоп. Театър. Дай да пробвам, иде. Какъв е то детрън, бе? Щом ти си слаб, пък и аз съм слаб. То детрън трябва да е професионал. Ето ме бот. Аз съм бот. Имбот. Абе, някой кнайп сервер, искаш ли да дадем с ножове само? Гарга! Чакай, бе, аз ще пратя ново, бе. Чакай, сега ще пратя тук един кнайф сервер, ако искаш ти. Кнайф! Кнайф, знаеш ли какво е? С ножове! Мой пак да не знаеш малко тъп от малък. Айде, влезте. Да готи ще се пишеш, бе. Влез в сървъра, който пратих, бе. Ака аз влизам тук, зареждам. Ама не знам кога ще ме зареди. То ми зарежда. Кога ще зареди, но... Това вече... Ко стана, бе? Ко стана, бе? Що влиза, брал? Радвам се, що влиза.
Щом викаш, че влиза. Брат, какво играеш ти? Нещо готино. Къде бе? Как си чесата баднали, бе, бро? А! Бе, аз ти дадох... Айди! Ела ти е брота! Уния плачат! Ей, ко става тук е? Ко става тук е? Ко става тук е? Влезте в този сервер, дето ви дадох, много е готин. Между другото, да. Много е готин този сервер, дето ви дадох, влезте веднага. Много смисъл. Ако стана без хаковче? Без хаковче. Какъв хак бе? Дето ви дадох с ножове, много и секси. Много е хубав. О! Ще го заколя това, ама. Как ще сба? Абе, човек, как ще бават, бе? Големи сте. Индиктаци. Кнайпус. О. Чакай, тук намерих един сервер. Абе, спрете тази музика, бе! Кой пусна музика? Влезте на това, дет пратих. За тия музики, бе! Май не ги тия музики, че ми става лошо, бе! Аде влезте в това, дето ви пратих. Тук трябва да влезете. А? Аз от телефон говоря, бе, пък от слушалките само такова. Само, нали, говоря за клипчето. За клипа. Слушалките ми убиват, човек. Не знам, много. Много. О, не и там, какво направите, бе, бро? О, акъв фъда гуд. Гучу. Много играе, да, знаете. Ела. Дева. Ти си свикнал от детърна. Гледай го е, то свикнал от детърна да го еба. Гледай го е. А ти си свикнал от детърна. Гледай го е. Дева. Абе ти си свикнал от... Ти си свикнал от детърна, бе. Да тева. Аре, бегай, бе. Абе! Топа! Бе, кое? Той ще уби, бе! Абе, не влизай от тях, сега аз влязох от теб да не ме чупиш! Де, то само стана. Мини. Костатка! Гьокай, ти не идвай! Бягай, бе! Бягай! Гьокан, сен, гял, сен, гял, Гьокан, гял! А един по един, бе!
Еви, човек, остави Гьокан да дойде. То Гьокан ли идва към мен? То май Гьокан, да. Топка! Ела бе, ела с топката. С топката. Летя като птица в нощта. Къде влязохте вие? Тук е! Бягай, Гьокай! Не! Гьоканче, ела, моето момиче. Абе. Вие ма нещо ме предизвикахте, а? Ела. Двама възсъеден ли станахме? Ко стана? Буст админ. Да го еба това админ. Добре, атака. Той те ли си, бе? Еде го инжектаец. Ела, бе, инжектаец. Той идва! Ела! Той идва! Леко! Той идва! Той ме уби. Не се радвай, че ми пръсна един хед. Лего! Чакай, бе, нещо ме лагва. Кой идва към мен? Абе! Лего, бе! Гьокай, ти ще участваш, бе. Тук няма ли скинове, бе? Ела тука! Има скинове, Гьокан! Напиши скинове има! Наклонена черта Кнайф пиши! Има яки скинове! Майко! Сбрадва съм! Сбрадва! Абе, Оня! Ти що и участваш? Бляк, я? Ела. Абе, само един да ми влиза, бе, какво е това? Гьокан ли това дет ми влиза в момента? Ела тук, бе. Абе, ти ли си, бе? Не, бе, чакай, бе. Стой, бе, не мудрайте, бе. Чакай, не мудрайте. Шоп. Кой ма засипи? Не бутай. More speed, буди. Абе. Брат, купих си спид, ама... Ела, уби, вижи го. Майко. Абе, двама ми влизате да ви са не види. Лего, бе! Аре, мач! Чакай, бе! От кое са рита? Чакай, бе! Дай топката, бе! Не знам, бе, топката! Дай топката, бе! Ритния към мен! Ритния! Как не можеш, бе? Айде де! Някой май се опитва да ме убива, бе! Що му уби, бе? Дайте топката на мен, бе, да ви са не види. Аз я вземам, не я бутайте, плиз! Ритнах я.
Къде е гията? Къде си е? Опа! О! Той атакува! Няма го. Аз я... Хванах, вижте, да кажа, ама... Опа! Сори! Не знам, избяга. Ея, бе. Чакай, бе, коя е вратата? Оп! Аре, елате, тук е вратата, вижте къде съм. Вратата да е тук според мен. Абе, не, аз тук ще мога да пазя. Аре, ритайте. О! Какво правиш, бе? Той играе нечестно, това е фал. Ти не дай фал, бе. Аз вземам топката. Аз я вземам. Абе! Георги! Аз няма да те убивам. Делари! Аз я взех! Къде? Кажете ми как се рита. Аз преизбегнах. Това е Роналдо! Това е Роналдо! Абе, не сте... Как да рита топката, бе? Япма, бе! Абе, брат, Гьокай! Аз се уби, защото ти ме уби преди малко. Топката е моя! Който вземе първи топката? Да, аз съм, бе! Аз я взех! Абе, Гьоки! Гьоки, аз приза да ми почна. Аз не го убивам. Майко, какъв меч се взех. Виждате ли мините на това? Виж. Виж. Аз съм джедай, бе, елате ми, бе. Ади, бе, аз съм вратар. Натисни 9 и първия нож. Аз се вземам... това е готино. Гьоки, я виж моя, бе. Гьоки, виж. Виждаш ли го? Виждаш ли го? Виж бял. Бягай, бе, Гьоко. Мое! Хора, знаете ли какво? Чакайте, чакайте. Аз ако вляза от терористи и всички да сме терористи. То пак ни дава. Да, ма то ни дава. Всеки да вземе на ръката с по една граната. Защо? Защото нали те и да не се убиваме. На мен бъгна, бе, чакай. Не може, няма да стай. Изключим отигата, Що ми взе топката? Кой си ти? Роналдо гони топката, той я взе. Не! Що ме удра? Той? Ти му удари, сори. Ади, елате за топката. Ще ритам. Ритнах. Върви за топката. Аз ще стигна първи. Дай. Що бяш ме? Ритай.
Абе, какво правиш, бе? Абе, що? Абе, той играта ме първа, не влеза, бе. Какво име? Гьокай, как се казваш ти, бе? Абе, какво име ще знае? Гьокай, гей съм ли? Как се казваш ти, бе? Абе, що се изписа? Пъгна са играта. Гей съм? Ти гей съм ли си, бе? Влеза, кобите. Влеза, кобите. Вземай топката, бе. Не ме бутей. Я... Кой е това? Оу! Това е готин нож. Оу! Абе, топката е моя, бе, момче. Абе. Топката! Така. Ела! Ще е ритна! Айде до спички! Минавай на врата. Аз ще те ритам от тука. Чакай, по-близо. Отей тука се рита, виж. Тя. О! Гол! Това е гол! Това е гол! Отей тука се рита. Абе. Ей тука, ама. Как да го направя, не знам. Ей тука има едни бели топчета. Отей тука, виж. Ади. О! Много съм добър. Мен ма хвърля, бе. То спа коня с коня. Вземам нож. Хвърля, бе. Чакай, бе, его, бе. О! Това е гол! Това е гол! 2 точки! 2 точки за Апол 98! О, е! Каква е тая мони, бе? Чакай, бе. Дай, бе. Ао, чакай, аз съм. Верно. Мен ма хвърля, като вземам нож, бе. 2-0. Каква е тая, бе? Тя е мацка, бе. От теб съм. Пътър. Няма да ги пускам. После играе от един монитор, че ма дразни. Бана гяма, аз не съм мони. Окей, усещам, че това си тя, не съм мони. Каква си ма? Бягай, ма, мони, айде напред. Абе, не мене, бе. Хайде, бъде! Аз вземам топката. О, това е топката. Топката е у мене. О, това е гол. Дали ще е гол? Не е гол. Тая топка... чакай, мой рете. Гьоки, ти би оная, бе. Ади. Оу, е. О, това е Роналдо. Роналдо се приготвя. Копчетата ми бъгват, чакайте, бе. Като натисна нещо на мишката. Чакай, бе. Абе, тая пък се убива, бе, да и се не види. Аз моне ли съм, бе, да ти се не види? Защото ти му уби. Ядосва ти, ма. Кой е първи? Кой е? Първия, кой е? Кой е първия, бе? Аз съм долу. Дръж топката. Абе, коня. Да ти е ба светящия скок да ти е ба. Излез, бе. Ей, сега и ни. Я намери някой тей готин сървър. О, това е Роналдо. Това съм аз, бе. Гледай какво розово оръжийце има. Някой с ножове, ама да няма много хора. For the good? Къде си, Мария? О, давам му топката. Той ма атакува и аз го убивам. Защото атакува и батко си.
У нас брадвата влиза, да знаеш, ела тук, бе. Те па с брадви играят. Гледай го как излезе. Аре, Майнкрафт, бе. Добре, айде, Ангелки, даде ли такова? Ба, де, бе? Аре, дай по-бързо, айде. Не. Нали насимих същото, бе, алло, насимих същото, бе. Не, същото. Аз също се сама, бе. Гледай го същото и, бе. Ето това най-малко по-лено. Тук начали в зомби сървъра, бе. Искате ли в зомби сървъра? Много е трудно. Ама, чакай. Ей, сега влизам. Айде, ще се. Сектор БГ Арена Кнайф. Само да идем. Всеки се сървър. Само и сега ще взема нещо за яден чубаня. Има много хора, бе. То не влиза, бе. Не знам. Два часа влиза. При мен е влиза пак. Бързо. И при мен, ама малко. Здравейте, хора! Аплодилци 8 огладня. Кой е това, бе? Уф, шпапкам торта. Бих избирал кога да влезеш, бе. От терористите, ако искаш. Ето тук няма крайпове, бе. В момента аз ям торта, зато и не мой съм добър. Кой е това, бе? Деба, много гадно, ма. Такова, бе. Мен пак ма чупя. Йока, ти влез от мен! Сега ям торта, ей! Ей, сега почвам. Я ще ям торта.
Абе, Гьока знае много, ама не казва. Деба? Абе, дързи пратя и пиве. Само като летиш му убиш. Деба късмета имаш като летиш, ей. Ау! Ау! Майкъл! Стана ми лошо. Мисля да излизам. Оу! Оу! Аре намери сервер, бе! Вкусно. Какво е това, бе? Гледа! Аз да ти ама, не може. Благодаря, бе. Бе. Само като летиш ме убиваш, ей. Ей, как ти мога кил на ей, когато аз си... Ооо! Джоки, дано да си от мен, бро. Ей, Apple 98! Гьоки, ай влез от мене, бро! Влизам! Оу! Какъв фътгот! Чакай, бе. Гьоки, леко! Абе, не мога килна. Човек, в респаун сервера, в ePlay, беше хубаво. Не се блъскахме. Ти когато си от мен, аз минавам през теб. Пак така не мога да мина през теб. И само се блъскам в тебе и ти ме убиваш. Ти ме убиваш, бро. Ти ме убиваш. Това ко прави тук, бе? Ко правиш? Ко правиш ти? Върти се като кон, ей! 100 души ми влязоха сега. Гьоки, ще убият. Спасих та. Ти си самоанско джудже, бе, бро. Ко стана, бе? Оня човек килна двама изведнъж. Как стана, не знам вече. Не знам, двама изведнъж. Гледаме двамата падат горе, пише бомбок. Бомбок ли? Как ска? Ама Гьоки, кой мина пред мене, бе? Форест. Какъв това, бе?
щях да кажа. Аде, ела мила. Почвам вече. Хора, почвам. Убиха ма. Това съм... колко съм секси, Опа. Това е хакер. Хак. Кон, уби го. Това хакер бро. Георги, бъскаш, ма, що бъскаш? Георги, двамата влизаме на този пич. Влизам му. Отдолу. Няма влизам, аз съм от тебе. Те ми са слаби. Оня Фензито е хакер. Беше хакер. Тамам. Какво стана, бе? Ела, бе. Ела така, бе. Баси стълбите, човек. Какви си тия стълби, бе? Такива стълби, виждали ли сте през живота си? Майко, половин час се качва. Ти скочи, ама сега аз ще му скокна. Гоки, почваме, бро. Гледай го, айгър. Де ба игра. Не на турски. На турски. Не. Но не отдолу му влизам. Америка, излизай. Америка ви спучи. По 9,8 се развих на фенове. Още нямам фенове, но ще имам. Дамо. Ади бе, скокни бе, бро. Скокни дата. Пробваме. Какво става? Долу има ли хора? Няма хора. Гледай го, то отдалеч му отва. Какво става тук? Влези ми по точите. Патна ми по точите, бе ги. Брат, намери са сървър с оръжия, бе. Тук и на мен не ми е хубава, като хакера. Карга, ти не му уби. Гьока, що си бял, бе? Гьока, що си бял? Що си черен? Ти! Искате да пусна секси музичка? Съм Майкъл Джаксън. Били Джин. Момчета, пусна ли секси музичка на Били Джин? Той не е слаб, момчето е нуб, бе. Какво стана? Он не излезе. Оплаши ли са, бе? Оня, кон. Оня с коня, бро, не минава от тях, вещ. Как ще минеш от тях? Но силен. Тук бой става, брат. Майко, скачам на трима терористи. Момчето от мене, он е АФК. Не е АФК, бе. Обилечин, фепайер. Мога да пея, английското ми куца много яко. Направо шава, чупя. Брат, моя АФК мини от мене. Айде. Били Джин.
Какво означава това, бе? Силвия! О, секси мацка! О, влюби се! О, Били Джинс! Секси музичка! Мацка ли си? Хора, извинете, малко съм луд. Аз такъв съм си от малък. Питам Силвия дали е мацка, аз пък дали съм. Аре бе, Гьоки, пусни някой... Дай някой сървър. Изпрати, дай мап. IP. Аз пък. Да. Тя Силвийка излезе, бие. Йока, йоква е да шата чупя. Йока, влиза една в другия сървър. Клипчето ще е малко дълго, не ви ли се струва? Няма нищо, ще качим, да стане по-известен. Hello there. Влизам да видя на какво би сървъра, но... Не знам, ама това театъра ли? Брат, това е само сърф, бе, аз на сърфа как да играя? Бъде ми пратил само сърф. О, паднах от началото. Yeah. Аз тук намерих един пояк. Влезте на тройката. Какво IP, бе? На този сервер дет ми го изпрати. На тройката просто. Яката допара тук има някакъв. Много е хубаво, бе, брат, много ме кефи. Когато биеш двама души, ти дава ново оръжие.
Яката до пара. Кой ще я бара, кой ще я бара? Това ма пръсна. Готино. Майко, този сервер много ма кефи, брота. Ей, кон! Как убиваш батко си, бе? Не? А! Даде ми ново оръжие. На мен ми даде ново оръжие. Айде, гити! Браво, ама този сервер много ме изкефа, аз ще цъкам тука. Стига бе, толкова с души. О, коня от мене. Давай бе, конче. О. Ко става бе? Кончи, кой бе? Оу! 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 Ябатка! Оу! Кон! Леко е, кон! Воу! Много ми влизат! Човек, влязоха ми много хора, бе! Гъки, ти що ни помагаш деца ни види? О, пищак има! Яката до пара, кой ще я бара, кой ще я бара? Извинете хора, че пея, но нещо се забавлявам много днес. Кой ма това, че правя клипчета и тем подобни. О, някой ми килна хита, ще плача. Това пищак нема кефи изобщо. Абе, тия нямат умирани, брат. Това пак ко прави в нашата база, бе? О, ново оръжие, ес, бе. Вече имам друго оръжие. Оу, for the good! Стига е, баце! Едно от хора, само да ви кажа, нали, за клипа. Любимия ми геймър е Apple. Аз пък Apple Готика 47. Ако... Ооо, нов пищак. Това е секси пищак. Какво става тук този пич в нашата база, бе?
Коста! А! Гледай го това деча кали! Как ми даде най-та. Аз взем помпата, еба. А! Вих това вече с помпа да го... Абе! Човек, това с магнума ма чупи, бе, аз не мога да таковам. Не е честа, е. Не, кой не е честа, е тук, като колкото кила имаш, толкова тук е честа. Ще не разбираш. Ай, сега край е да честа, не е. Уау! Какво става тук? Абе! Да еба, човек! Гьокан, тия ваши само чакаля, те! Ай, чакалито го не. Аааа! Аз убих вашия, не на тишта. Да, уби тяхния! Крадеш ми киловете! Майка ти. Те жива и здрава! Абе, мама ти си няма видео. Абе, ти бе, абе, мършо. Абе, ти няма да чудо. Ама ги чудо. А какво не вече има такова? Как ме да ме убити толкова? Не знам. Абе, слушай ме, колко планкило. Аз имам вече магнума. Така нищо нямаме, вика. Ти му кажи, майка ти умряла, бие. Това ма пръсна, бе. Това с помпата. Ще плача, бате. Тя ще и чупе отгоре. Само... Абе, пушма излъжала. Човек, вземи... Виж коде е така. Това път аз играя. Коста, е. Юро! Човек, тия вече имат автомати, бе. Аз тук пък съм мъча с едно умряло пистолетче. Него е! Човек, ко правят тия, бе? Абе, Гьоки, на колко кила ти дава помпата? Умръзна ми вече. То пищак умря. Вече съм на 2 пищака, бе. Взех помпата! Америка! Да живее Америка! Ма сега съм само помпа, пак с помпа не мога и не мога. Фъда, ти си с добро оръжие, бро.
Какво става тук е? Аре бе! О. Да го духате! Fuck you bitches! Кога ще ми даде бързата помпа? Ей го! Тъс помпа много играе. Аз кампя горе. Димчо с коня. Яката допара, яката допара. Кой ще я пара, кой ще я пара? О, не! Какво да гаргата му уби? О, дева, да те еба, О, моето оръжие даде. О, моята красавица, любима ми даде. Ай, кон, ко правиш ти, бе? Айгър! О май гот, умирам. Шардя! Е! Гьоки, оня човек направо карам да плачат. Някой ма свали най-накрая. Мерси, кампи, ама чупя, нали? Ще го накарам да плачите! Аз съм Аподил C8! Абонирайте се за канала ми, моля! Че ми бихета късметлия! В топа със снайпер! Ко стана, бе? То 5 минути един мап, бе! 20 минути, аз по 5. Часа е още 6, до 9 часа има време. Гьоки, ай терористи двамата. И аз. Аз ще ги чупе, са бой. Гьока, ади, кимизис. Гьока, мишка, ади, двамата сме. Ела ми, бе. Къв си ти, бе? Ела ми, бе. О, пищак. Коста. Деба, човек, не мрети, бе!
кой му удра, бе? ФДГ, какво правиш ти, бе, бро? Абе, човек, много ми е неудобно те, нещо ми лаги тука. Аз тегля игра, бе, майко, аз викам, що ми лагите и гадно. Циганско, пуу! Арамад. Не, арайджам солна. Що ма арама е демек? Да имам причина. Ала се вяме това си. Of arasın. Bir şey anlamayız sanki bey. Тук ми влезна някакво... Други. Аз влязох от вас, бе. Аз те ударих 40 няколко, нямаш шанс. Какво стана, бе, кон? Дева, човек. Какво става, бе? Майко, преди ги чупих, човек, сега нещо. Преди! Ай, на мен пък що ми лагите, бе? Абе, това с автомата го еба. Комара. Ти, бе, стига, бе, комаро. Какво става тук, е? О май гот, това беше мой ФДГ. Това беше мое. Що го взе? Не, арайчамо. Ама що му араме, иначе има работа. Абе, işi vardır. Belki gitmiştiler bir yere.
Йокан, какво правиш ти, бе? Какво искаш? Човек, на мен ми лаги. Дима, разък ме начват. Аз съм още с пистолет. Copado. Виж, човек, все пак си с такова. Няма как да има пръскати. Вие сте вече с автомати, аз още гния с пищака. Майкос, аз ако взема М4, Бог да ла пази. Аз ако взема М4-ката, Бог да ла пази. Ма нямаме М4-ка.